се Богоя Колев, родом съм от Казанлък, в момента живея в София, вече 7 години. Големия град дава много, там се занимавам с продажби в голяма немска компания и би казал, че на моменти се чувствам много добре, когато печеля своите битки. Но не на последно място, големия град е доста ограбва от нас, хората, които сме доста свързани с природата. В момента се намирам в Форест Дива, място, което намери в много важен за мен период от живота, всъщност, когато исках да намеря път към мен самия и към хората. Бях на един ретрит, който бих казал, че не на последно място Въча ме подкрепи страшно. В момента се намирам в Въча и съм тук, за да дам своят принос. В момента пък съм в друг етап от живота. Искам повече да събудя мъжката енергия, която всъщност каква е мъжката енергия? Мъжката енергия е тази на Създател, същността, която вдига стени, прави структура, в която после семейството, приятелите, хората могат да се събират. Тук съм, защото много вярвам в това място, много вярвам в неговата енергийна същност и не на последно място много вярвам в стопанина на Въча, Иван, който е страхотен човек, с който доста лесно може да се говори, поне аз лично с него мога да говоря на всякакви теми. Много ми кликва на това, че когато идвам тук съм много откъснат от всичко, което обикновено ме разсейва от мен самия. Това го казвам и го подчертавам, тъй като бидейки тук доброволец, според мен човек точно стигне до лични негови истини, които шума на големия град и ежедневието често пъти просто ни откъсва от тях. Да, знаем, че вече всички медитират, обаче е съвсем различно да дойдеш тук, да впрегнеш ръцете си, да впрегнеш тялото си и тези неща да идват капка по капка, съвсем интуитивно и то помагайки на някой за една по-голяма кауза. Така че призовавам ви, елате, пробвайте, починете и помогнете за това прекрасно място.